Здравейте! Парламентът отхвърли искането на БСП за оставка на Емил Христов като заместник-председател на Народното събрание. За оставката му гласуваха 71 народни представители, против 118, с което бе отхвърлено. Правителството определи Комисията за противодействие на корупцията и за отнемане на незаконно придобитото имущество за правоприемник на активите, пасивите, архива, информационния ресурс, правата и задълженията на Комисията за предотвратяване и установяване на конфликт на интереси, Центъра за превенция и противодействие на корупцията и организираната престъпност, съответното звено от Сметната палата и дирекцията в Държавна агенция национална сигурност. Правителството е одобрило и допълнителни разходи за работата на новосформираното антикорупционно звено, които възлизат на близо 14 милиона лева. САЩ подкрепи Македония за членство в НАТО. Американският министър на отбраната Джеймс Матис заяви, че Македония ще стане веднага член на НАТО, след като разреши спора за името с Гърция. Тези още новини четете в сайта на Информ.